Фашарка, че испанките на смесеното съчетание с били Израел дори в Портимао, така че имаше резон, може би, тази контестация. Да искат по-висока оценка. Да. Сега отбора на Азербайджан. Много цветни. Като контраст на другото им трико. Една много различна композиция. Ще видим различна от това, което видяхме от тях в първия финал. Дали днес са спряли климатиците в залата, но ме прави впечатление, че е доста леп на кенците. Вчера със сигурност ги бяха спряли, защото Виктор в залата коментира това. Мисля, че има типа звана на кенците. Watch me, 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 движение, дали има възел, дали крайчето излезнало от някоя страна на килима. Не, че те си продължават. Ами по новия правилник, по принцип, имат право да играят с малък затегнат. Лично за мен е този малко приличен флонг, не е много затегнат. Ще видим какво крайно в оценката за изпълнение. Определено мисля, че предишната на позиция беше по-добрата, по-художествената, ако мога така да кажа. Така и тази смесица от музика малко ми е повече. Опитали се да направят две различни, така обсъзето на крайностите. Да, да покажат контрастни лица, да покажат, че могат да влизат в различни роли, но... Те в предишния олимпийски цикъл именно смесеното им съчетание беше това, което беше по-динамичното, на поп-музика, доколкото си спомням. Тук също избора е обаче филмова музика от един от най-известните танцовални филми. Но дали защото момичетата може би, да, не го... успяха по най-добрия начин да го изиграят по най-добрия начин, но... Със сигурност може и по-добре. Колкото до възела, възможно ли е да не са го видели, докато играят? Не знам, защото не знам. Все си мисля, че той наистина не беше много малък. Сега дефиницията между малък и малък, нали, всеки прави различни... Въпрос на гледна точка. Всеки има собствени виждания за нещата. Факт е, че ние го видяхме през телевизионния екран. Не знам. Ще видим. Защото не се спряха да сменят. Но по погледа на Сияна Василева мога спокойно да кажа, че тя знае, че няма да бъде добра оценката. Тук може би да го развържат на успех. Случва се сега. Няма... Това не са машини, това са все пак деца. И... Случва се да допуснат груби грешки.
А и по-добре на едно такова първенство, отколкото на Олимпийски игри. Разбира се, още повече, че сега са и финалите. Те си взеха бронзовото отличие в многобоя, бронзово отличие на обръчи, така че... Няма от какво да бъдат недоволни. Да, няма от какво да бъдат недоволни. Гулу, Ламан, Камила, Зейнаб, Елизавета и Дария waiting for the results of their group routine. Доста се забавих и тук с оценката. Опитват се да бъдат максимално прецизни съдиите. И тяхната работа не е лесна. Не е лесна, наистина. Доста висока. 8.05 за изпълнение, според мен е доста висока оценка за това, което видях. Аз наистина съм изненадана, защото мислех, че ще е по-ниска оценка.